Yes! После дясно. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Squid Game, където ще цъкаме с Фрото преди да започнем. Ако искате още на тази игра, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите в един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и освен това да ви напомня, че днес в 16:00 съм за първи път на живо този месец във Facebook страницата ми, така че не забравяйте да дойдете на стрима. А сега ви пожелавам приятно гледане. Ох! На здраве. Ох! На здраве. Айде започваме. 69 човека. 69 останахме. Same account launch experience from ясно. Какво стара? Изписа ми, че съм бил в друг акаунт и някаква такава глупост. Пак ли бе? Да бе, не мога да разбираш, че отчай да изляза от профи, пак да вляза с него. Чай, споделям ти тогава, ще го бия за тебе. Да бе, добре, ти ще паднеш първа игра. Как да стане? Викам Фрото да снима с мен, той само се оправдава, че не може да влезе. Да бе, добре, ти имаш късмет, че ми такова, иначе ще да спечеля. Да, като монстър на марбалите. Как се бие това, бе? Как се бие това? 369, ей маняк. Ей, това се направи буквално като той от филма, дето спечели май. Така, имаме и пират между другото. Гледай. Ай, той е пъс дървен крак с дървена ръка. Бах ти инвалида, брат. Това дори не е дървена ръка, просто виж му ръката. Така да е, изсъхнала. А виж какви, а това не са ногти, боядисана му е. Бах ти издурда, защо изглежда толкова зле. Ай, газ. И сега умирам първи. А! На това съм умирал само един път. Алеле! Брат! Колко бързо ги сменя само! И сега ще го минем цялото, бе. Нали? Вземи се бейт. Няма. Мале, те умряха да половината. Някой да те бутне. Няма. А! Брат! Останахме без хора, не стига, че почнахме 69 пъки. Сега ще виж как ще сме 20 човека. Аз, що мръдна? Минавам! Лошо. Айде минах. Добре. Леле. Нищо ти на бисквитите ще умреш. Не ми напомни, моля ти се. Дано не ми се падне кръкче. Дано ти се падне кръкче. Или чадър. Големият ми кошмар. Чадър е по-лесен. 22, брат. 22. Я погледни колко пари. 2200. Ясно. Е, не е толкова зле. Айде! Най-омразата ми част, брат. Само да не е кръкче. Е, минали го това, мисля, че другите ще ги спечеля без проблем. Има човек с 30 победи. Добре. Смених си мнението. Ей, то тука. Този или е pay to win, или е играл супер много. Ето го. Ако можех да го убия сега в гръб. Притесних се рязко. Поземия път такъв беше pay to win, тъй че... Така. Ох, триъгълник. Брат, виж триъгълника колко е дебел. Кръкчето няма нищо общо с това. Кажи ми как мога да го объркам той. Пеш, верно, че ще се спадне най-лесното. Еми, да. А кръгът хем е по-голям, хем е по-труден. По-лесен е. Така, айде, готово, изи. Виж, ще ги правя без никакъв проблем. Ама кръгчето отвратително. Някой се оправдава за това, че е получил чадър. Колко старахме? Един е легнал. И този е легнал. Двама, трима, четирима. Охо! Ние ще сме сигурно десетина човека. 13! Леле, един отбор ще бъде с човек повече. Еми, сметни! Тука половината заминават, а остават 6 или 7. На другото пак половината. Толкос! 3-4 има. Втори отбор да бие. Само се надявам да не си е платил. Тим едно, добре. Кой е с повече хора? Ние сме май. Тим. Да, вашия тим. Yes, добре! Е, за завинаги тим едно. Не? 40 точки! Как 40? Не знам, това са го таковали. Не, те загубиха. Не имаш. Айде!
Айде! Да, но спомням си, че трябва харда на марвелите. Брате, те... Не, не, аз тук даже няма смисъл и да играя. Айде, лека! Добре, нека... Обама е жив, Обама е жив. И останахме... 7. Моето число! Третата седмица. Изгубената. Не, аз си казвам, Обама ще спечели. Ама той е жив, бе! Не си дава зор! 30 победи! Този е Веном, ако не се лъжа. Повината му лице. Ето го и тоя, дето ти казах. Победителя. Аз казвам, Кафелички ще спечели Обама. Малко плешив, ама да. Леле, дано се падна срещу някой от тия другите. Дано се падна срещу Трайхарда. Много зависи срещу кой ще се падна. Или да не се падна срещу никой, 7 човека сме. Брат, стискам палци. Айде, първи съм, дано не съм срещу не, никой. Не, Обама ще е срещу никой. Бах ти расизъма. Шо бе? Мишото той е единствено тъмнокош. А, не! Не! Бро! Изрод! Айде. Ще те убия. А, герой ми, какво прави? Ненормалник. Ходи си. А, вече го направили по друг начин. Брат, няма да рискувам. Така, ето го, верно Обама беше. Леле, викам си, той няма да изкара нищо. А, рискувам. Две или нищо. Айде, Фродо! Не ми върци си, спокоя за то още кучне. Дали? Дали, дали? А, Обама е жив, Обама е жив! Да, за Обама знам, че е жив. Той е бил сам. Моли си игра, моли си игра. Yes! Фробо, кук такъв! Айде, то те обърна, обърнате. Еми не, върза, брат! Еми и при тебе ти върза. Не, не ми върза, аз си го прецених. Върза, тука не знам защо, да, изписа ми, че няма да го удари, го удари. Това не е честно. Сега ако мръш откача. 1, 2, 3, 4. О, не. О, не. Оф, на него му е много кофти. А! Помогна. Ти му освободи път, ти му да. Не, не съм му. Надявам се да не помогна ги оцели. Помогна му, няма как. То трябва да е му да не го направи. Моля ти си игра, моля ти си игра, моля ти си игра, моля ти си игра. Както има 30 победи, ми обясни. Лека! Лека! Лека маняк, а, той лефна. Той е лефна, той е директно лефна. Чао! Е, заслужавам си победата, съжалявам. Чай само да не ме гръмне това. А, добре бе, аз съм приключил, чакай. Аз седи и чакам. Къде е Обама? Нали Обама? Не знам. Тука, мале как е умряло това момиче. Аз към това не си патичен, той ще спечели. Ето го! 4 човека. 4500. Еми 5000 мак да стане. Според мен тука ще минеме всичките. И накрая аз трябва с моята циганска тактика да спечеля. Да, видей ви миналия път с Ангел. А, вързам, защото ме изкара отвън и това отвън сваля повече кръв. Така, Фрог, гледай сам много внимателно. А, четвъртото от ляво. Пак ляво там имаше. Да, някой от последните в ляво. Четвъртото е ляво, после е дясно. А! Да! Той има бутане. Мизерник. Леле, как ти бързо, че не те избута по-силно. Да, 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 то няма смисъл да ходим. Ай бай, стопаш. Охо, Обамата е купил бутания. Така. О, не. Ляво. Виж на това му вече в черно. Сейм. Брат! Е няма, то няма смисъл. Има смисъл. За Обамата. Дясно. Дай, гол. Добре. Браво, машино. Помни ги, Фро! Дясно, ляво, дясно, ляво. Помниш ли ги? Не. Е, аз четвъртото е в ляво. Дете с АТ. Мисля, че избласка. Е в ляво. Не, няма смисъл да го изблъска. По-скоро да си спечели нещо.
Ляво. Марта как лаква. Да, между другото. Хайде бе. Ма гледай какво си пишат. Това е ляво, нали? Някой от последните беше вляво, не си спомня кое. О, не човек! Ще загубим, фро. Няма, то той... Гледай как се хка само това! Последните две са ляво. Да. Охо. Почва и моята тактика, като миналия път, дето обикаляш на едно на другото място. Така май нямам от избут. Чакай. Не знам. Ляво, ляво. Ти за какво искат аз да върва, бе? Няма да стане! Go, please, I got. Ляво! Пред... Защо, бе? Защо? Защо бе Обама? Двете ляво, нали? Да. Хайде! GG! Може, трябваше да ги изчакаш. Еми не знаех, брат, не бях сигурен. Не бе Обама, бе човек. Айде! Не, не, заслужавам си поверата, не ме интересува то диз да яде Макданос. Брат, ще ме накара за следващия път да си купя бутаня. Let me please, let me win please, I never win. Няма! Няма! Нях! Аз мисля да я оставя да спечели, ама само така да се направя. Но, този е лош. Гледай сега как тази ще отида да си вземе победата, ще се сбият и аз така ще го убия. Гледаш ли, фро? Айде да видим, то не е имам според мене. Еми сега ще видим. Още как има черен надпис. А, тя тази не дойде обаче. Има време. О, дойде. Леле. Виж я сега тя ще отида или той. Почна. Фро, гледаш ли? Фро, гледаш ли? Гледаш ли? Е, те са му умни. Ама крафтай ми се регенва. О, не, това е лошо, че ми се регенва. Трябва да я издебна. Защо го гони, бе? Защо? Трябва да издебна. Регенват се. Ще се тронеш, ще се тронеш. Няма, няма, няма. Не, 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 не. Ще дълго догониш, мисля, той е на по-малко от тебе. Айде, айде, айде! Тъпа вързия. Ха-ха, ес, мачкай, аз ти казах. Те не може толкова смъдани. Дри, втора победа. Мали, стръпнах човек. Това трябваше ти избута първо. Аз ти казах. Вече мога да си купя ножка. А да видим. Шопа. 13 900. Айде с втора победа. Ножката е 12 000. Да, мога. Или за по-ко, защото тебе не въобще не те бива в онова. Я си гледай работата. It could break something like glass. Аз се чудих за какво са, то това е да метнеш, да провериш за дали се щупи или не. Еми не знам, аз мисля да си купя от всичките, обаче нямам достатъчно пари. Mm-hmm. Добре, Обама, Обама, за жалост ти загуби, но пък аз успях да спечеля. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите в един коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.